И здравейте хора! И днес ще говоря за футболни аксесуари и кои са потребни, кои не са напълно и кои не са задължителни всъщност. И нека да започваме. И така, първото е ръкавици. Аз ръкавици, когато е студено, само когато е студено. А ако не е студено, ръкавици аз няма защо да нося. И че, както виждате, аз тия ръкавици са ми много удобни. И когато е студено, винаги ги нося. За да не ми премръзнат ръцете. И сега сме в второ. Това е моята лента за глава, която ще кажа, че не е задължителна. Само ако ви харесва да имате. Аз използвам за покриване на пот, разбира се. И до следващата точка. И последното е чанта, която нося. И няма да я обръщам, защото това се води за продуктово позициониране и ще има права след това. И сега е време за последната точка. И ще се видим на последната точка сега. Айде. И на последната точка сме. И сега ще ви обясня кое е нужно и кое не е. Първо, със сигурност, когато е много студено, може би се нуждаете от ръкавици. От лентата не е задължително. Тя е просто аксесуар, който аз използвам. И последно, чантата, тя почти напълно нужна, но ако искате да си ги носите на ръка нещата, няма за какво ги носите с чанта. Добре, аз отивам да обработвам видеото и до следващото видео.